Давай, Мило. Няма да ти стане лошо. Не. Какво не? Мога. Давай. Не мога. Защо? Закъсняваме за хижата. Час на тръгване. Откъде тръгнахме? Детелината на подбалканския път. Добре. Къде отиваме? Хижа Вежен. Браво. Кознешкия рит. Половин час след тръгване сме леща. От утре почвам да пуша. Няма никакъв ефект. Аз съм още безмолвна. Значи добре, че моята пътеводна звезда да се ориентира на тези облаци, които не виждаме. Дали вали или ще вали, ще видим. Чакайте в следващия епизод. Следващия епизод. Въпрос повишена трудност. Мухата на какво каца? Наранката раницата е пълна с мухи. В крайна сметка познах, че ще вали и заваля. И ние сме в дилема към хижата или към върха да продължим. Аз предлагам към върха с този аутфит. Към Брил. Бам! И след 3 часа преход връх Вежен. И сме свежи на Вежен. Ти, Мило, може да си на 2198 метра. Аз съм на 199. Бяхме на върха. Сега се ориентирахме по пътеката, която води към хижа Вежен. Жето за аматьори, не пипай. Майсторе, що да държиш за въжето? То стръмно бе. Идвам! Добро утро! 7:20. Тръгваме от хижа Вежен към хижа Ехо. Планът беше да тръгнем по изгрев на Лови. Слънцето вече някъде там. Много хубава ракия вчера изкарахме. И след като хапнахме развалени кюфтета и пихме бира с изтекал срок на годност, се запознахме с едни така доста приятни хора. В планината винаги можеш да срещнеш добри хора. И те ни почерпиха с ракия. И така изпуснахме изгрева. Се надявам да не среща мечка. Стигаме, че живее с една. Нали, Мило? Това трябва да пееш. Да пееш. Вече подминахме връх Вежен и започваме да се спускаме леко и леко катерим към хижа Ехо. Къде беше Ботев? Ей, там е връх Ботев. И половин България. Значи не мога да не отбележа крайната ни точка, която не спираме да я гледаме, но се намира ей там беклемето. А ние сме тук. Стигнахме до хижа Ехо.
хата. Не, аз снимахме, защото колкото и да е готина, като е грозно отношението, всичко отива по дявола. Да, аз се снимам. Пихме по едно кафенце и сега продължаваме към хижа Козя стена. Там се вижда Беклемето, до там трябва да отидем. Хижа Козя стена ето тук. Не е много, 2 часа и половина. Ще се справим. Значи, наближавайки хижа Козя стена, имаше 2 опции. Пътеката долу по гората или пътеката по билото. И ние избрахме съответно пътеката по билото. Хижата се вижда. Ето там. Ще спрем ли там? Ще спрем. Хижата? Да. Ай. Спряхме за много бързо на хижа Козя стена. Да, бе. Какво? Торти, морти. Чакай малко да се Много изкажа, бързо, не ме много. прекъсвай. Хапнахме много хубава торта. Потегляме към самата Козя стена. Бяхме Козя стена. Лично за мен беше по-страшно от кончето. Много опасно ми се видя и страшно много минахме. Минахме връх Боба, връх Козя стена и там се вижда Беклемето. Но, за да сме на време, какво трябва да направим? Айде, газ! И краят е съвсем близо. Вече сме много скапни, бих казала. Много жега. Как се чувстваш? Без коментар. Имам направо в този момент да ми сменят ставите.